Благодаря на всички, които дойдохте тук да уважите делото, което искаме да поставиме. А то е тема предизборен алианс за пълна промяна. Кои сме ние? Ние сме политическа партия Единен пенсионерски съюз, регистрирана края на месец ноември. Ние сме митинга от 14 януари. Ние сме Суходолското движение за екология и студентите, обединени заедно, самоопределили се след нещастията, които следват в държавата, едно след друго, използвайки момента, че идват избори. Ние смятаме, че единственият начин да се влезе и да се промени тази система, това е обединени граждански движения с една или две политически носещи сили, влезли в парламента, за да разберат каква е отровата, която ни сервират политиците. Огромният интерес на информационните медии или изобщо на медиите тук е невероятен. Аз виждам всичките телевизии и благодарение на това нищо няма да се чуе във въздуха. Да благодариме на БТА, че предоставя на нас все пак да се появиме, защото единствената сила, която може да промени България, въз основа на трупаната и генерирана енергия на нещастието, това са гражданите. Затова на всеки от вас е представен един документ, програма, идеологично-политическа, с която да тръгнат и въпросите. За съжаление, огромната информационна завеса, зад която са скрити интересите на гражданите, се прояви и тук. Ако бяхме извършили някакво убийство, ограбили нещо, тук в момента щяхме да имаме всичките медии във въздуха, всичко това ще да се излъчва, но интерес към хора, които искат да променят начина на мислене, които искат да спрат корупцията, които искат да спрат ограбването, които искат да спрат всичко това, което е следствие на тези 20 години, няма и да има. Но ние, независимо от всичко, ще пробиеме, защото българският гражданин е работодател и той трябва да държи сметка на тези, които ни ограбиха. Тук аз се казвам Николай Говедаров, а до мене са представителите на движението, политическата партия Единен пенсионерски съюз, студентското движение, същевременно аз представлявам и екологичното движение Суходол. Имаме и от управителния съвет на Суходол представител. Да започнем поред. Всеки да се представя, да изказва тезите си, за да може поне да направим един видеозапис, който чрез вас да пуснем в медиите, за да раздразним това корумпирано, самоорганизирано, моторизирано наркообщество. Благодаря ви.